Здравейте, мамари паравани и добре дошли в предният епизод на Road of Tanks, който ще ви покажа моя танк в аз с Кенефа, лично за мен не ми харесва. Седмо ниво, немски тежък танк, Tiger P или Tiger Porsche. Това е картата Westfield, Tier 8 игра. Аз съм развод с Radu G точката, с неговия Т-43, руски среден танк седмо ниво. И отивам на стандартното място, където тия тежките танкове, разбира се. Защото, нали, има и артилери и така нататък. И предполагам, че съм в петната, още нямам лампа на този екипаж. Като нямате лампа на този екипаж, трябва постоянно да предполагате, че сте светнати. Защото, нали, няма как, този танк няма камуфлаж, не е от най-така малките танкове, лесно се светва особено. И има бая врази тук. Писове, Насхорни, Ойта, IMX PS100. И то Фердинанд, който го направих на Free Experience. Това е един от най-глупавите Фердинанд играчи за мен. Просто мисли си, че този танк е непробиваем. И нали, първи изстрел по ИСа. Леко късметлийски снапшот беше, ама влезе, нали, трея си. И да. На отичките най-много ме притеснява Фердинанд, защото мога да ми вземе една трета от кръвта с един изстрел. Това изобщо не е хубаво, но не се показва достатъчно много, че да имам изстрел към него. Йосиф Сталин също е опасен, защото мога да ми вземе 400. Оп, Фердинанда. Сега опитам се да му целя своите места, обаче оп, ако е едното, добре. Фердинанда има няколко слаби места, стига да знаете къде са, не мога да ви притесни. Челн, ако ви е застанал, разбира се. И са, като... Оп, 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 не, не. Фердинанда нещо не иска да го убиеме пак. Другото слабо място е там горе въгъл. Обаче съвсем... малко по-вдясно да беше отишъл с наряда, ще да влезе. Самия ъгъл на танка е много слаб. Оп, видяхте ли къде влезе? Фердинанд е почти умрял. В същото време, от другата страна на мапа, Radu G точката се чепи там в града. Значи, Tiger P не ми харесва, защото е много муден и уръдието му не се държи както се държи на Tiger 1, а с абсолютно същите уръдия. Tiger 1 прицелва по-бързо, точно ставаме същата демиджа, пробивността е същата, но Tiger 1 стреля за 7 изстрела в минута, а този танк Tiger P може да произведе 2-9 изстрела в минута, което не е хубаво. Този гей. В този реплей презареждам за 8.28, а моят Tiger 1 не е с най-яки екипаж в момента, но презарежда за 5.65, което е къде-къде по-бързо. Сега това Фердинанд нямаше как да го убие на един изстрел, 275, трябва да си много късметлия да направиш толкова демидж с уреди, което алфата му е 240. Но Фердинанд поне сега така да се обърна към мене. Нашата артилерия е много безполезна, не мога да цели един Йосиф Сталин. В същото време се чуда кога това PS100 ще ме ръшне. Ама явно няма желание да ме ръшне. Или презарежда, или да я знам. И заредих фугаса за Фердинанда. 27, добре, не ми стигна, значи още един фугас ми трябва. Тук направих лека грешка. 500-то му цели, но Фердинанд е мъртъв. Да стана ИСа на 260 и 500-то на 1100. Добре. Много хубав така снаряд в този Йосиф Сталин. Нямам време да се прицеля напълно, макар че реално погледнато, ако аз трябва да се прицелвам едновременно за с него да се прицелва към мене, аз ще се прицеля много по-бързо от него, защото неговия танк се прицеля за 3,9 секунди или колко беше, а моя за 2,9. Всячески ще имам една секунда повече време от него да се прицеля. Сега тук си мислях, че
FPS, то ще почне ми бъде точно към, да и всъщност няма много... Почти няма gun elevation, за да ме погледне. Карахме един нещо снаряд и охото го довършва. И сега обръщам, защото гледам, че към базата отият един среден танк и някакъв друг танк. Има на B0, Т-3485 Руди, премиум танка е там. Е-25 също е жив и Т-43-ката им. Това са танка, които трябва да убия, всячески. И тук идва един от минусите на този танк, че е много бавен. Значи съвременно с Тигър 1, този танк е прекалено бавен. Ако бях с Тигър 1 в тази игра, щях да направя много повече демидж и много по-бързо щях да... буквално фърчите по карта с Тигър 1. Както можете ви, нали, както най-вероятно сте забелязали в предните два епизода, които бяха мои танкови асове с Тигър 1. Просто разликата в скоростта е драстична. В скорострелността на оръдието е драстична. Tiger P има броня повече от Tiger 1. Обаче това, честно ви кажа, не е много голям плюс лично за мен, защото не винаги рикошира. И проблема с бронята му е, че не можете нарочно да направите така, че танка ви да рикошира. Та Руди умира. И сега виждам и Пантера 8.8, която не знам, не вижда ли, че има Тайгър П, който налива отгоре и избива целия му отбор. Не знам, да има бе. Това го убива тоя. За движение, Т-43 ми чупи снарядите. Защото, нали, трябва да има. И аз трябва да го преследвам, за да направя демидж. Защото той е някакъв тъпунгер. Стрелбата движение принципно не е много препоръчително. При минимална точност, нали, максимална точност 0.34, това ще рече, че дисперсията е много, така, не е много благоприятна за стрелба движение. Ама понякога се получава. Зависи какъв е терена, по който в момента се движите на една стрелба. Но този Т-43 е пълен манаф общо взето. И манафи като него трябва да бъдат наказани, че за това, че са манафи и да бъдат запалени в последния момент. И да, 4 кила, чиста работа. Та нека видим резултатите от играта. Танков ас, разбира се, на Тайгър пуси-пуси! Подпълвач, боец, стрелба за поражение и голям калибър. Убил съм един тир 6 танк. 2 тир 7 танка, 1 тир 8 танк. Не е зле. Не е зле. Общо взето, първи по демидж, 3195. Целите 30 души, нали? И да. Не е зле. Като цяло не е зле. Проблем, че съм избил някакъв платун от някакъв клан. И Т-43-ката, добре. 1346 базов опит, което е много за този танк. Лично за мен е много. Като в същия ден, това, вчера го взех този танк, вчера беше 9 декември. 2 или 3 пъти направих страхотни първи класи, но не ми даде танк фас. Няма значение. 3195 поражения, 287 блокирани, 287 поражения нанесени с моя помощ. Малко блокирани поражения на броня. 37 000 кредита чиста печалба и с премиум 2019 опит, което е много добре, защото това ми е така скромен, не малко скромен буст към следващия танк, защото този танк искам да го да отключа следващия и да го махна. И да, ако желаете да играете маус линията, Tiger P е средна работа. Това мога да кажа. Не е супер зле, не е супер добре, е средна работа танк. И да. Благодаря ви за гледането и нека се видим без вас на следващия епизод.